включително и в записа, който изтече от срещата на парламентарната група на Демократична България. Добър ден, госпожо Митева, добре дошли. Добър ден. Да започнем с един въпрос на наш слушател. Георги Ангелов се казва той и пише така. Искам да попитам Ива Митева, защо за пореден път минират възможността да има кабинет? Ето, че хората или поне някои от хората виждат във вашите действия поредно миниране на такава възможност. Значи ще започна от там, че ние може би бяхме парламентарната група, която наистина искаше този кабинет да се случи. Във всичките си изявления и интервюта аз казвах, че избори не са необходими и че ние сме длъжни да направим кабинет, защото такива са времената. Направих всичко възможно, което зависи от мен, тези разговори да се състоят и да стигнем до кабинет. Има такъв народ, се държаха изключително конструктивно, изключително диалогично. Включително госпожа Нинова преди малко каза, че ние сме били коректния партньор на срещата. Бяхме поздравени включително за предложенията, които дадохме, и с всички предложения нашите се бяха съгласили. Срещата в пета, която се състоя в председателския кабинет, също мина изключително спокойно. Аз съм изумена от това, което казва Христо Иванов, че сме се държали нагло и арогантно. Да, така. Първо, това не е моето поведение. Когато ти искаш да обясниш професионално как стоят нещата, това нагло и арогантно поведение ли е? На тази среща аз им обясних много спокойно как и защо стигнахме до това решение на Конституционният съд, какви са последиците за КЕВР, какви са последиците от това решение на Конституционния съд за страната, за самият председател на Конституционния съд, какво се случва с председателя на КЕВР и кой от тук нататък може да бъде председател на КЕВР. Това беше разговорът ни. Самият Христо Иванов вчера в БНТ каза, че ние не сме казвали, че КЕВР е бухалка. Самият той каза, че това е неговата, че КОМПИ е бухалка. Самият той каза, че това е неговата интерпретация. Тоест, явно той смята, че КОМПИ е бухалка. Това, което ние казахме на този съвет... Не, той смята, че вие смятате, че КОМПИ е бухалка. Ами не знам откъде го смята. Това, което единствено ние казахме е, че искаме да видим как вървят преговорите и дали ще се състави кабинет. Защото цяла седмица ние виждаме опит да се приеме закона за КОМПИ и да се избере председател на КОМПИ и да се отиде на избори. Индикациите от Продължаваме промяната са такива. Това, което чувахме непрекъснато, беше социологията показва добър наш резултат, ние отиваме на избори. Може би това обърка цялата ситуация, защото никой не знаеше, водим преговори или ще ходим на избори. Ама официално те казаха друго. Официално те казаха, че ще направят всичко възможно правителство с третия мандат да бъде съставено. Те казаха, да, че ще направят всичко възможно, но погледнете поведението им. Господин Петков всеки ден излизаше и ни наричаше, продължаваше да ни нарича мафия и продължаваше да казва, че по-добре да отидат на избори. Това, което ние казахме е, че да, ние подкрепихме, знаете, законът за КОМПИ и казахме, че имаме съществени забележки, които всъщност се подкрепят от всички парламентарни групи. Включително и господин Иванов го каза. Включително и от БСП за България. Казахме да, ние ще подкрепим и Бойко Рашков за председател на КОМПИ, но ако знаем, че има кабинет, какъв е смисълът да правиме такива избори, които след това са... Не можем да разберем резултата, защо какъв ще е за тях. Двете неща са обвързани. Чакайте, това аз не го разбирам. Защо е свързано избирането на Бойко Рашков на начело на КОМПИ с това да има правителство? Каква е връзката между двете Знаете неща? Знаете ли, аз също не мога да разбера защо е това фиксиране върху фигурата на Бойко Рашков за председател да разбера, на КОМПИ. Той изглежда много страшен човек. Не мога да кажа също. И понеже днес се постави въпроса, че ние сме зачеркнали името на Бойко Рашков, да, но нека да се каже цялата истина, защото този файл излезе в публичното пространство. Видях, ние сме зачеркнали Бойко Рашков, защото това е управленска програма. Съгласете се, в управленска програма да стои името на конкретен човек, най-малкото е странно.
именно. А вие страхувате ли се от него? Не, ние не се страхуваме, напротив, ние казахме, ние ще подкрепим Бойко Рашков, затова ние в точно там, където зачерквам името на Бойко Рашков, отдолу пишем, ако идеята е Бойко Рашков да бъде избран, тъй като ние влизаме в процедурни правила. Парламентът приема процедурни правила. Разбирате ли колко е странно парламентът да приеме процедурни правила и в същото време ние да казваме, избираме Бойко Рашков. Нямаме нужда от тези правила. Да бяхме го избрали наистина в петък. И ние отдолу сме написали номиниране, нека да се замени с номиниране за Бойко Рашков. Защото това е честното поведение и честното отношение. Ние стоим и казахме, ще подкрепим Бойко Рашков за председател на КОНПИ. Явно те се оплашиха. Явно се оплашиха, че може да има кабинет, защото ние казахме, за сме закона, подкрепихме го. Но за на първо четене. Да, на първо четене, но в самата управленска програма, искам да обърна внимание, пише, че законът за КОНПИ трябва да се приеме до 23 септември. Това те са си го записали. И ние казахме, да, ние сме съгласни с този срок, това ще се случи. Това го казахме и на този съвет, който се състоява в петък. Както и казахме, да, нека да започнат да текат сроковете, нека се направи предложението за Бойко Рашков, да, ние ще го подкрепим. Тоест, ние не сме направили нищо от това, което те предложиха. Вие не сте направили нищо извън споразумението, разбира се, те не казват това, но защо, госпожо Митева, обвързвате избирането на Бойко Рашков със съставянето на кабинет? Защо трябва да има кабинет, за да бъде избран Бойко Рашков на поста? Не може ли да гласувате процедурните правила, след това да бъде номиниран и съответно избран господин Рашков, пък след това, ако съставите кабинет, съставите? Ама ние точно това направихме в момента. Вие на първо четене гласувахте. Не, това няма нищо общо. На първо четене е законът. Това няма нищо общо. В момента приехме в петък процедурните правила, така както ги предложи антикорупционната комисия, която всъщност се председателства от човек предложен от Продължаваме промяната. Каквито процедурни правила те са внесли, ние ги приехме в същия вид в петък. Тоест в момента текат сроковете за предложение. И ние ги спазваме. Когато изтекат, има 14-дневен срок за предложения. Ако бъде направено предложението на Забой Корашков и парламентът работи, ние ще го подкрепим. Ще го подкрепите. Да, ние ще го подкрепим. Ние заявихме, че нямаме нищо против кандидатурата на Бойко Рашков. И не мога наистина, продължавам да не мога да разбера защо е това фиксиране. Защото, вижте, когато казвате, че процедурните правила трябва да бъдат публични и прозрачни и трябва да има сблъсък на личности, тогава правите такъв избор. В същото време ние сега ще правим избор. И какво ще кажем? Няма да предлагате никакви имена извън Бойко Рашков. Е това какво е? Това ли е плурализма? А ще подкрепите ли на второ четене антикорупционния закон? Или трябва да, или имате някакви условия? Антикорупционният закон ще го подкрепим, след като бъдат направени всички предложения. Това е право на всеки един народен представител да прави законодателни предложения. Във вторник ще се поведе обществено обсъждане по законопроекта. И след като той бъде прият, защото той още не е прият на първо гласуване в пленарна зала, предполагам в сряда или четвъртък това ще се случи, ще започнат да текат сроковете за предложение. Така че ние ще работим активно по промяната на този закон между първо и второ гласуване, защото този закон има много дефекти. И тъй като аз съм професионалист и предполагам, че ме слушат много хора, които са професионалисти в тяхната професия, мен вече ме е срам да гласувам закони, които са непрофесионални. Защото аз като експерт не съм допуснала по закони, по които съм работила, да има обявяване за противоконституционност. В момента като народен представител се обявяват решения, по които аз като народен представител трябва да гласувам, защото съм в коалиция. Мен ме срам. Значи ще гласувате и на второ четене, след като бъдат прияти предложенията и бъде обсъдено. Ние това сме го заявили. Да, въпросът е, че ситуацията се промени след изявлението на господин Трифонов. Вижте, нали така? Ситуацията се промени, но това вече зависи. Тя, ако отиваме наистина на избори и ако няма да има кабинет, тогава мандата трябва да бъде върнат. Няма смисъл мандата да бъде държан вече толкова дълго време. Мандатът има смисъл да бъде държан, ако нещо спешно трябва да се извърши, така както беше в 46-тият парламент, мисля, че беше заради бюджетите. А сега избора на шеф на КЕВР и приемането на
второ четене на антикорупционен закон не са спешни, така ли? О, не, аз смятам, че изборът на приемането на закона за антикорупционни закон на второ гласуване въобще не е спешен. Защото това е на 90% законът, който действа в момента, с всичките му кусури и недостатъци. Новото там е разделянето на комисията на две и новото там е въвеждането на фигурата на разследващия инспектор, която, така както е разписана в момента, смятам, че е противоконституционна. Защото там се прави опит за заобикаляне на прокуратурата. Там се прави опит за наистина вече за превръщане на компи в бухалка по отношение на една категория лица и защит за друга категория лица, като примерно министри и народни представители. И това го казвам съвсем отговорно, защото когато правилника на комисията се съгласува с Министерски съвет, с изпълнителната власт, един независим орган, за каква независимост говориме? Това не се е случвало никога за нито един регулатор. Когато изисквате проверка за почтеност ежегодно на членовете на комисията в Народното събрание, за какъв независим орган говорите? Когато те всяка година ще бъдат пред стрес, че ще бъдат изправени пред Народното събрание да ги проверява. Естествено, че те ще правят това, което им разпорежда изпълнителната и законодателната власт. Има много наистина проблеми в този закон, да не говорим за фигурата на разследващия антиинспектор, където включително са отишли до там, че съдията може да дава указания на прокурора какво да прави. Това е в противоречие с Конституцията и Наказателно-процесуалния кодекс. Добре, госпожо Митева, вие казвате, не е нужно да се държи продължително време мандата, така ли? И допускате ли, че все още е възможно да бъде съставено правителство? След ситуацията от петък, според мен шансовете са малки и аз мислих, че вместо Христо Иванов отново да се опитва да обяснява необяснимото, трябваше да излезе и да поиска прошка. И да поиска прошка от Има такъв народ. Защо да поиска прошка? Защото, знаете ли, първо защото това, което казва, не е вярно. Господин Христо Иванов не разговарям от няколко седмици, след като той изсипа сумати лъжи по мой адрес. Той се опитваше да ми се извинява, не приемам такива лъжовни извинения. Виждате, че той отново даже се прави, че не може да си спомни името ми. Защото, когато каните някого за коалиционен партньор, вие искате да водите диалог с него. Искате неговото доверие. И ние излязохме от коалицията точно заради това счупено доверие, което го виждаме в момента. Ние влизаме в диалог. Ние бяхме абсолютно искрени. Тук съм на 100% убедена. И в същото време виждате, че те задкулисно се договарят. Аз чух в петък, че те нищо няма да приемат от нашите предложения за програмата. В същото време пред медиите те казват, че са съгласни с нещата. Не казват такова нещо, в кулоарите на парламента от народните представители от Продължаваме промяната. От самия запис много ясно се вижда и не знам защо това така свекота се подминава тази среща за днес, която е била насрочена за 6 часа, в която е трябвало да участват Продължаваме промяната, БСП и Демократична България. Смятате ли, че е редно, когато вие сте четирима в една коалиция и искате да си възвърнете взаимното доверие, което сте загубили до този момент. Ама вие сега не сте в коалицията, вие излязохте от нея. Да, но ние сме поканени на разговори. И ние, като сме поканени на разговори, смятам, че всички ние трябва да седнем и да обсъдим дадените предложения до момента от всички. Разбрахме, че ще има обсъждане на програмата и обсъждане на структурата на кабинета. До този момент ние структура на кабинет не сме обсъждали. Знаете нашето становище по отношение на кандидатурата за премиер на Асен Василев. Не знаем. Казвате само, че не е обсъждано и избягвате да го коментирате. Не, напротив, многократно на тези съвети и срещи не сме коментирали категорично имена на министри и на кандидати за премиери. Но нашето становище категоричното е, че няма как да подкрепим за премиер Асен Василев, когато мандатът беше в неговите ръце, когато ние искахме да разговаряме с него, когато той не ни покани на разговор и когато той не направи елементарни усилия, за да се случи този мандат. Този мандат можеше да се случи, но те не го пожелаха. Затова няма никаква логика ние да подкрепим премиер
Асен Василев. Ние бяхме отворени и бяхме казали, че ще подкрепим този кабинет, ще подкрепим кандидат за премиер, предложен от Продължаваме промяната, и това не е стояло въобще като тема на обсъждане. Добре, госпожо Митева, сериозно, може ли тази среща на парламентарната група на Демократична България, изтекла в публичното пространство, да бъде повод вие да се оттеглите от преговорите? Какво там чухте, което не знаете или, не, или поне за което не сте се досещали? Затвърди ни се убеждението, че това, което е било до момента, докато бяхме коалиционен партньор, продължава да се прави и че те явно не са разбрали защо сме напуснали коалицията. Защото това видях аз и това разбрах от записа. Разбрах, че те не ни уважават, че те не смятат, че ние сме равностоен коалиционен партньор. Защо? Господин Христо Иванов ясно казва, че ние сме търпимият коалиционен партньор. Не казва, че вие се превръщате за Продължаваме промяната в търпимия коалиционен партньор. Той анализира вашите връзки с Продължаваме промяната, какво, не с него. Ами не знам какво анализира. Аз смятам, че ние сме коректен партньор и сме били винаги такъв партньор и винаги сме били последователни в действията си и никога, когато е взето едно решение, ние не сме гласували срещу него. Но виждаме, че няма промяна в поведението на коалиционните партньори. Ако може би коалиционните ни партньори бяха ясно заявили тази седмица, да, сядаме, открити сме, говорим, правим кабинета. Ние на всеки час, на всяка минута обстановката се променяше цялата седмица. Ние самите не знаехме и това, което чувахме по-скоро Продължаваме промяната, включително и от други колеги, те казваха да приемем закона за компи, да приемем председателя и да ходим на избори. Това не е сериозно. Някак си като че ли доверието, за което толкова мечтаехме и което искахме да възстановим, и диалога, който искахме да възстановим, като че ли не се случи. И тук отново повтарям, ние бяхме абсолютно искрени в поведението си и наистина срещите с БСП за България преминаха много конструктивно. А пък ето, вашите доскорошни партньори казват, че вие най-вероятно се притеснявате от закона за компи и от личността на Бойко Рашков, и това е всъщност истинската причина да саботирате съставянето на правителство. Аз пък мисля, че те като че ли се оплашиха, че може да има кабинет, защото ние казваме да, подкрепяме и подкрепихме на първо гласуване в комисия антикорупционния закон и казахме да, ще подкрепим Бойко Рашков за председател на КОМПИ, ако това е условието. Между другото, ние сме единствената група, която още от януари месец, когато Сотир Цацаров подаде оставка, настояваме да бъде избран председател на КОМПИ, защото това не се случи от януари до сега. Даже ние бяхме тази парламентарна група, която инициирахме внасянето на оставката на Сотир Цацаров в пленарна зала. Казват от Продължаваме промяната, още от миналата година го говорят, че при сегашните правила, т.е. те трябва да бъдат променени, КОМПИ да бъде разделена, така че да може да бъде оглавена от човек, който да свърши работа. Ама те не предлагат това. В момента законът още не е приет. В момента те предлагат изборът на Бойко Рашков по старият закон и той ще работи по старите правила със старата комисия. Нека да бъдем ясни. Тоест, това са две корено различни неща. Тоест, Бойко Рашков ще бъде избран сега, ще оглави комисията, ще попълни непопълненият състав и ще продължи да работи по старият закон. Между другото, Бойко Рашков може ли сега да бъде да оглави КОМПИ при положение, че е министър в оставка в сегашния кабинет? Някъде четох, че трябва да бъде гласувано анблок цялата промяна в Министерски съвет. Няма право на персонални промени на правителство в оставка. Това е много интересно. Да, въпросът е може ли той, тъй като той вече е в оставка, как ние ще го изберем и как ще излезе. Да, това е наистина въпрос, върху който може би трябва да се разсъждава. Аз имам по-скоро друг въпрос там и друго притеснение, тъй като преди време излезе в публичното пространство, че господин Рашков е с отнет достъп до класифицирана информация. Знаете, че в момента той има такъв достъп по силата на това, че той е министър, по право. Когато бъде избран за председател на КОМПИ, той няма да има това право вече и той трябва да кандидатства за това разрешение. Той може да кандидатства след като изтекат 3 години от изтичане на наказанието му, от отнемането. Не знам дали са изтекли тези 3 години, мисля, че са изтекли тези дни.
но самото отнемане е утежняващо обстоятелство. И това много внимателно се следи от колегите, които слагат своите подписи. Така че е много интересно да разберем дали въобще на него ще му бъде даден такъв достъп до класифицирана информация, защото това ще е един друг казус. Той, ако няма такъв достъп до класифицирана информация, какъв е смисъл да оглави тази комисия, тъй като той няма да има възможност да извършва оперативна работа. Добре, госпожо Митева, според вас третия мандат трябва да бъде върнат възможно най-скоро от БСП или дори и при така, я с ясното съзнание, че правителство няма да бъде съставено, с идеята да бъде избран председател на КЕВР и да минат нещата около антикорупционния закон, да се забави мандата до към средата на август? Това е решение, което ще вземе Народното събрание от тук нататък. При тази променена обстановка мисля, че мандатоносителя трябва да разговаря с всички парламентарни групи, дали има воля за удължаване, тъй като ваканцията е по силата на правилника, тя трябва да бъде гласувана. И тук искам да обърна внимание, че до този казус стигнахме благодарение на Продължаваме на промяната и благодарение на това, че никой не ни чу в това наше говорене. И тъй като аз бях обвинена отново в липса на професионализъм, затова извадихме този закон и този параграф, който аз го предлагах, защото ако този параграф беше приет и изборът се беше състоял след приемане на поправките в закона в 14-дневен срок, сега нямаше да имаме това решение на Конституционния съд. Затова казвам, че професионалистите трябва да бъдат слушани. Защото ние избрахме председателят на КЕВР на 9 февруари. Законът беше приет на 1 февруари. Ако бяхме приели този 14-дневен срок, в който да бъдат направени предложенията, щяхме да имаме председател на 16 февруари. Заради тези няколко дена, виждате, 6 дена ли са и 5, всъщност ние имаме това решение на Конституционния съд и този хаос, който поставя под съмнение последиците от всички актове на председателят на КЕВР, защото той има много индивидуални актове, договори е сключвал, уволнявал е сигурно и всичко това може да бъде ревизирано. Да не говорим за заплатите, които е взимал, за командировъчните, това всичко трябва да бъде върнато. Въпросът е много интересен друг, че предишният председател, той не е освободен предсрочно, той е освободен в хипотезата, когато мандатът му е изтекал. И има една разпоредба в закона, която казва, че до избирането на новият председател продължават правомощията продължават на стария председател. Да кажете, че сега Иван Иванов е шеф на КЕВР. Да, върху това трябва да се разсъждава, тъй като Конституционният съд с едно решение 3 от 2020 година казва, че решенията на Народното събрание, когато бъдат обявени за противоконституционни, са невалидни от постановяването им, от приемането им. Тоест, това решение на Конституционният съд казва, че все едно избор на председател на КЕВР не се е състоял. Тоест, на практика, старият председател на КЕВР трябва да продължи да се изпълнява правомощите. Виждате ли в какви казуси ни вкараха само заради това, че има нечуваемост? Кажете за мандата, госпожо Митева. Трябва ли да бъде върнат сега или следващите няколко дни от БСП, ако стане ясно, че няма да има правителство, или все пак да бъде задържан с оглед приемането на важни законопроекти от парламента? Това, което единственото е важно да бъде прието, е евентуално избора на председател наистина на КЕВР. И той при воли, и затова казвам, че трябва да бъде със съгласието на всички парламентарни групи, защото при воли от тях могат да се приемат едни процедурни правила, тъй като това е императив на правилника, и избора да се проведе в много кратки срокове. Това е най-спешното, което трябва да се случи. Всичко друго не е в такава спешност, която налага сега и веднага да се вземат тези решения. Наистина по-добре, ако наистина се отива на избори, да законът антикорупционния да бъде прият от едно ново мнозинство, каквото кажат българските избиратели. Госпожо Митева, как отговаряте на обвиненията, че сте свързани с ГЕРБ и ДПС, че заедно с тях саботирате всяка възможност за съставяне на правителство, защото ви е страх? От какво ни е страх? Искате да докажете, че по някакъв начин сте зависими. Не искате да докажете, по някакъв начин сте зависими от ГЕРБ или от ДПС или от двете партии? Аз не съм зависима от никого, включително и от Слави Трифонов. И взимам сама своите решения.
това, което знам от разговорите ми с господин Трифонов, той също не е зависим. Ако има такава зависимост, нека този, който го твърди, да го докаже. Тъжното е, че до тук виждаме само едни обвинения и едни клиширани фрази. До тук аз не виждам никакви доказателства. Аз разговори не съм водила с ГЕРБ и с ДПС и смятам, че никой не е водил и смятам, че наистина този запис така прия чашата. Затова казвам, че се надявам Христо Иванов да има, да събере смелост и да поиска прошка от Има такъв народ и да видим дали може да се направи последен опит за нещо да се поправи. Моето становище е, че избори не са добрият вариант, но не е добрият вариант и това ние да бъдем унижавани и ежедневно да бъдем обявявани в обвинявани в мафия, защото същия този Христо Иванов за 6 месеца не сложи една промяна в съдебната реформа на масата. Вие видяхте ги. Само празни приказки. Той беше министър и за какво статукво говорим тук, когато той беше министър в същото това статукво. До края на 2015 година и 2016. Изумена съм наистина. Още повече, че благодарение така, ние го направихме и председател на Конституционна комисия, февруари месец. Той дойде при мен. Аз написах решението, аз помогнах той да бъде избран за председател на комисията и той не я свика нито веднъж. При положение, че имаше заявки от опозицията, че те могат да подадат ръка за разговори. Вие знаете, че нито Висш съдебен съвет, нито инспекторат могат да се изберат без квалифицирано мнозинство от 2/3. Между другото, има решение в Конституционния съд сега и за инспектората. И ако Конституционния съд каже, че мандатът е фиксиран, защото има едно друго решение, което казва, че конституционно определени мандати не могат да бъдат удължавани. И ако Конституционният съд каже, че мандатът на инспектората не може да бъде удължаван, ние ще останем в момента и без инспекторат, ще останем и без Висш съдебен съвет, тъй като мандата му много скоро изтича. Разбирам, че има наслагвания на тези отношения, госпожо Митева. Само последно, дали правилно разбрах, не е напълно затворена вратата към досегашните ви коалиционни партньори от БСП, Демократична България и Продължаваме промяната, така ли? Аз казвам моето лично мнение. И казвам какво трябва да направят лидерите на останалите партии, за да покажат, че са силни лидери и че наистина са откровени в това, което казват и наистина мивеят за тази страна. Ние до тук не сме излагали никого. До този момент сме казвали само истината и до този момент чуваме само лъжи и лицемерие по наш адрес. Това наистина боли. Мисля, че те трябва да изрязат и да ни се извинят. Благодаря ви. Ива Митева от Има такъв народ.